Как да използвате? Изтръпващ крем, медицинска марла за еднократна употреба, солен разтвор, медицински ръкавици за еднократна употреба, пластмасова опаковка, йод, дезинфекционен спрей. Изчистете лицето, след това нанесете онесвеждаващия крем на лицето равномерно и го покрийте с глупости и изчакайте 30 минути. Стерилизиране на сензорния екран и всички дръжки. Отстраняване на изтръпващия крем, покриващ пластмасовата опаковка. Първо изчистете едната страна. Избърсване на лицето с марла. Потопена в йод и избърсване го с марла. Потопена в солен разтвор отново. Параметри корекции време 30-4 5 пъти дълбочина 0, 5-2, 00, 5-0, 8 за челото и носа, А1, 0-1, 8 се препоръчва за бузите, скоростта е 0, 2-0, 4 смукане 1-2, РФ мощност е 100-135W. Започвайки от челюстта, поставете сондата върху кожата. След като смучете кожата на лицето, натиснете бутона. Когато иглата е навън, вземете я и след това работите на следващото място. Работните части от предишния и следващия кръг се припокриват около 1/3. Защото има празнина между ръба на сондата и иглата, така че има място, което не може да се използва. След първата операция, нанесете специален продукт за микроигла. За втори път, намалете дълбочината подходящо и наблюдавайте дали има празнини в предишната операция. Ако има празнини, прекъсвайте операцията върху празнините до цялото лице. Работите 2 до 3 пъти според нуждите. След завършване на операцията от дясната страна. Направете същите стъпки от лявата страна. Първи път. Втори път. След завършване на цялата операция на лицето. Нанесете хиалуроновата маска. След операция, може да се появи зачервяване, топлина или мърдешкане. Това е нормално. Можете да използвате леден чук или пакет с лед. Леден чук параметър регулиране време 20-30 минути, енергия-1,0. След като времето изтече, премахнете маската, почистете лицето с марла, намочена в солен разтвор. Прилагане на продукти за ремонт като Repair SS. След грижа.
Не докосвайте вода в рамките на 24 часа след операцията. Почистете операционната зона с солен разтвор в рамките на 3 дни след операцията. Ако има крахи и изчакате да паднат сами, нанесете поне една хиалуронова маска и нанесете ремонтни продукти всеки ден. Избягвайте използването на дразнителни продукти за грижа за кожата, като тези, съдържащи плодови киселини и алкохол. В рамките на 7 дни от експлоатация, избягвайки влизането на места с висока температура и място с високи ултравиолетови лъчи. Сауната и плуването са строго забранени. Строго извършване на слънцезащита, за предпочитане физическа слънцезащита, като слънцезащитни шапки и слънцезащитни чадъри. Избягвайте пикантна храна, пийте повече вода и яжте повече плодове. Противопоказани групи. Пациенти с кожни заболявания и инфекционни заболявания, пациенти с тежко акне или рани.